Здрасти, Саше. Георги, изчакай малко да купя лекарства. Здрасти, Саше. Малкият се оплаква нещо. Кашлям, болял го гърлото. Ето към една рецепта от доктор Георгиева, да я видиш. Да. Слушам. Как не слушам? Георги, изчакай малко. Говори с жената. Не виждаш ли, ще те зашлеви, ще те пратя вкъщи. Разреван, разбрали? Слушай, никак не слуша, ти как млази по нервите цяла сутрин. Не иска да ходи на училище, боля го гърлото. Само лъжа, ти казвам, лъжа. Цяла нощ на компютъра ми играе. Дай ми някакъв сироп за кашлица. Суха или влажна? Георги, каква ти е кашлицата, бе? Казвай каква ти е кашлицата, няма да ти вади думите с ченгел от устата. Сливи ли имаш? Същи като баща си. Бе, давай там за суха кашлица. Лъквай. Право не мога вече. Да. Ти как си, Милана?